Започваме с блага едно страхотно видео, разпознай гласа. Избрали сме определени реплики на участничките от Ергена и тя трябва да се опита да ги разпознае, като разбира се ние сме променили леко гласа, за да може малко да я затръгнем. Блага, готова ли си? Да. И я да видим сега какво казват момичетата за блага. Номер едно. Развалям срещата, край всичко за мен, влизат тия тук гащи, няма такова нещо, Виктор да тръгва за следния метан. Как този момент го помня, все едно беше вчера. Това е Венета, кралицата. Венета, кралицата, позна. Номер две. Вести си е благовестал, тя си има нейното скандално поведение и манер на сваляне на мъже. Това е Деница. Маля, познае. Тя ли е наистина? Тя е, да. Скритата лимонка. Деница, скритата лимонка. Номер 3. Не е толкова защитно. Това е Бельо, не сега ще Бельо. Е, това е Александра. Мале, позна. Е, как? Това са ми такива важни моменти от предаването, запомнила съм. Номер 4, я да видим сега. Мале, искам поне в едно да объркаш. Как можеш да впечатлиш мъж, когато се свалиш мръсните гащи и го ги подариш? Това е логика. Няма. Люси. Люси. Номер 5. Благо се беше надвесила на врата на Виктор. Денис? Мале, тя ли е? Тя е. Какво мислиш, Денис? Харесвам я много. Номер 6. Не виждам Благи като моята конкуренция, защото тя е до някаква степен неуверена в себе си. Това пък няма как да го объркам. Това е Виктория. Позна. Рускинчето. Номер 7. Някои от момичетата дават наистина шокиращи отговори. А за мен не е смешно, за мен е срамно. Гергана. Как си промени физиономията на Гергана? Ми да, не. Не ми е от любимите хора в Ергена. Имаме такива моменти. Номер 8. Браво, до тук всичко познаваш. В този океан от ограниченост. Аз съм бъбрика от Сантеревски за рамъка в океан. Това Габи ли е? Обаче всички се затрудняват на Габи. Да, Габи е. Габи е. Тя е толкова цветна, че няма. Я ви имаме номер 9. Към момента нито една девойка не е бъдна на Виктор. Може би единствено Блага, която по-скоро има физическо влечение към него. Зориджи. Супер. Позна, браво. И да видим тука. Номер 10, последния глас. Мога без музика в ежедневието си. Тя наистина е част от живота ми в всяко едно отношение. Даже пея. Е, това Виктор ли е? Познава. Ами, приятели, Блага си познава всички колежки от предаването. Супер, позна 10 от 10. Юху!